Здрасти хора! Днескашното влогче реших да приказвам за нещо простичко. Всъщност доста българи напоследък започнаха да го правят, но моето не е точно такова. Тъй като минах един праг, който си бях поставил, защото когато започнах от началото имах 50 абоната някъде и казах си, че няма да давам съвети на никой, защото самия аз съм все още в началото. Сега не че съм по-напред, но пък получих някакъв брой абонати. Както де вече имам 262 абоната и реших, че мога да дам на съвсем такива начинаещи влогъри, които са хептен в началото, няколко съветчета. Но не как се става влогър, защото те явно вече са станали, а как да се издигнат лекичко. Като за начало, когато нямате нито един клип и нямате никакви идеи за какъв клип да направите, което е в рядки случаи, може да поразгледате някой друг по-така напреднал влогър и да видите някое негово интересно клипче, като може да вземете идеята, но не точно да го копирате, не е точната дума копиране, вземате тази идея, но променяте клипа, за да не е абсолютно същия. Сега ще ви кажа, че и аз направих така. Wednesday Arams имаше един клип интересни неща, мисля, че се казва. И аз бях съвсем в началото, имах нова показвания, нова абонати и взех идеята от този клип, като браузвах из интернета и си намерих няколко интересни нещица. Има едно, което и тя го има, но не знам защо съм го сложил. И направих клипчето и се постарах да не го копирам. И тук дойдохме на темата коя програма да използвам. Значи имате голям избор от програми, но ще ви предложа може би две, не съм сигурен. От началото, когато аз започнах, хабер си нямах как ги правят, като Теодос Ралев, как ги правят тия клипове толкова яки. Но от Мирела Диско видях, че тя използва една програма Power Director и реших да я пробвам я, защото наистина нямах и на представа какво да използвам. Това Power Director се оказа доста лесничка. Опциите са едно към едно с Windows Movie Maker, но тя прави по-хубави неща. И да, наистина е лесна. Няма нужда да учите нещо как да работите с Power Director. Тя е елементарна. И още една програма, ако сте се позадълбочили в тези неща, може да използвате Sony Vegas. И да, наистина е много трудна програмата. От началото я гледах като телевзеле, но в последствие гледах туториали в интернет. Най-простите неща и как се правят и ги научих за един ден. И от тогава вече си обработвам клиповете с Sony Vegas. Като заговорих за обработки, искам да попитам дали да сложа примерно в някой друг клип ето това. Или да си го оставя на ето това. Да, вие решили, защото мен ме кефи, но пък мисля, че не се получава в някои клипове. Да, и следващия съвет е, когато си купувате фотоапарат, по-добре си вземайте някой, който има горе да чист микрофон, в смисъл да не е някакво лошо качество, защото ако сте виждали моите стари клипове, имах ужасен микрофон. Затова си купих нова ефтина камера Nikon Coolpix 14 мегапиксела с хубав чист микрофон. Купих се за 199 лева и съм си бая доволен. Но въпросът е да не снимате примерно с телефон, защото тогава ще имате много минуси. Когато качвате един клип, по-добре пишете някакви интересни заглавия, за да може да получавате гледаемост. Задължително няма да си пишете името на клипа на латиница или пък още по-лошо да го пишете не по темата му. Примерно ако темата е за задръстванията в София, вие да пишете един уникален влог. И задължително не качвайте някакви супер безмислени влогове. Примерно от рода на имало един такъв случай, един влогър ми каза, няколко момиче си е купила тениска на Селена Гомес и целият влог бил за тениската на Селена Гомес. Така че нека обобщя, като сте в началото съвсем, може просто да вземете един софтуер. Не е задължително да слагате музики, да имате интро, аутро, това става в последствие. Просто изрязвате клипа, за да стане интересно и така се получават нещата. Използвайте като начало по-лесна програма за вас, имайте си хубава камера и най-важното, забавлявайте се, когато снимате един влог. Да, и това е в общи линии. Ако не съм бил достатъчно ясен, съжалявам, не ме бива много в обясненията. Просто доста отдавна не съм правил клипче. А да, и накрая ще да забравя. Вижте този канал и този канал. Това са двама влогъри. Единият го познавате. Това е едно момиче, което името на канала е Cool Channel 6 и тя прави доста интересни клипчета, много така има хубави теми и мисля разнообразно. Следващия потребител, който ето тук, се казва Максимилиан Христов. Той е влогър, който познавам от VBOX 7. Но няма доста гледаемост тук в YouTube и прави интересни клипчета. Проверете и тези двата канала и това е. Това беше от мене. Чао!